Честит празник, българи! Гордейте се! Лагна. Айде, let's go! Que voy a hacer, je ne sais pas. Que voy a hacer, je ne sais pas. Муни! Я дръжда ни падне. Муни, виж ли гадно? Аре! Ще падна бе! Няма! Айде, давай. Това е минерална вода. Добре, добре. I'm sure. Като на басейна на Приморски е това. Ама, да ни... Вечно уния дракони на уния яйца. Ами лична сяра на Приморски. Как е? Жега ли е? Жега ли е? Уха! Олеле! Amazing. Леле, гърмеш! Какво е това, бе, бате? Абе, кой паш? Бате, ако имаше казино тука! Само за зад. Не знаем. Тук става малко по-стръмничко. Гледай бе, човек! Леле! Какво да кажем за нещо? Да знам. Чао! Зеле! Живее България! Напуснете дома, напуснете дома. Господи, били Боже! Исусе! Дома ли исках ти? Те не съм го видял. Дома ли исках ти? Жоро играта. Мам! Цели камерата? Ще забавно. Гързе. Добре ли си? Извинявай. Не. Добре, ще се промени. Ела застане до него да те снимам. Да мога. Добре. Пригърни го, да. Айде. Човек, падала е много як спорт. Ай, давай. 30 love! Fault. Second serve. Не става. Записвам. Но няма екран. Set point. Стига, бе. Game to Stoyanova and Levicharova. Dirty love. Quick. 30-0, ай. Ай, с тако. Дай го. 30-15. Ти си, бе. Браво, бе. Игра, бе. Чакай. Чакай. Браво, бе. Браво, бе, Гърли. 1-1. Влезе ли? Абе, кради хубавите. Да. Браво. Да, браво. Рано не го видях.
Айде за камерата. В камерата. Само изправи. На мечка? Да. Аз съм Брадър Бер, не убивайте мечката. Айде, let's go. Хайде след мен. Не. Спокойно бе, най-много да излезе някой от гората да ме заколи. Най-много, да. Джон Порк. Стари дядо! Огън, Стари дядо! Как може бе? Горе на пина! Каква е тая песен? Стадото му кротко пасе. Той е много добър народен певец, не знам дали го знам. Много добре. Браво, браво, браво. Леле. Айде! 100 евро такъв костюм не можем да намерим никъде другаде. Не. Чакай. Джими е тук, Джими е там, Джими е тук, Джими е тук. Ще бухме краката. Аз нямам бурка, така че така ще влеза. Да не ме изгонят. Яко е реално. Интересно е. Ела, двамата. Ама каква? Как ме погледна? Селим еде Рамазан. Рамазан. Люта пукана чушка, една кебапа с хлеба и томат с и телешки. На манджичката. Много странно. Найс. Колкото главата. Сигурно струва евро и половина. Това е Добре, на пазар в Турция. наистина. Ако кажем, че това е една трета от нещата, които има. Ух, че тежко. I'm Peppa Pig. Оп. Мисля, че трябва да го кръстиш после. Така ме учила баба ми. Да. Ръката. Да има сърце, означава, че имаш нова любов. Коя е тая? Какво се случва с настоящата? Пише ли там? Тъй погледни надълбоко. Не, аз виждам нова любов. Коя е тая нова любов? Ако има нова любов, старата ще ме изяде докато се прибере. Стефан Илиев. За орограм не питам. И в крос си борна. Let's go! Хайде. И сега следващата опашка. Не. О, да бях затворил Ай, прозореца. да. Нищо, то е дезинфекция. Алкохол. Белина е това. Да, на белина мириши. Свали с тениската. Чакай да спра. Лицето си, Доста силен агент. врата, всичко. И ето косата ми на бели точки. Избираш ли се? Ти по кафеня, бе. Съм закъпал.
Водата в Турция е кирта. А да каза, хубаво, подъркай, тя се разтваря. Там билина ни пръсна.